Мултимедиен посетителски център Царевград Търнов представя сцени от средновековния бит и занаяти на старата българска столица Велико Търново. Тук посетителят влиза в средновековния град и с изненада открива човешки фигури и макети в реални размери, става свидетел на исторически събития и се среща очи в очи с царе и техните придворни. Като приказни герои от студените пещи на времето се изправят фигурите на едни от най-важните за средновековието майстори. Владетелите и войните още в древността вярват, че силата и победата се крият в оръжието. Многобройни са легендите от времето на крал Артур и древните гърци, в които се възвеличават меча и щита, притежаващи магическа сила и непобедимост. И през средните векове на майсторите, изработващи оръжие, се възлагат силни надежди и свръхчовешки качества. Изковаването на едно оръжие, особено когато то е предназначено за по-важните особи като царя, висшите военни пълководци или главната охрана, е свързано с особени страсти и с божествена намеса. Такива сили е трябвало да притежава ръката на майстора ковач. Силата и таланта на ковача са издигани в култ от средновековната българска цивилизация. Огнени страсти бушуват около майсторския занаят на ковача. Днешната представа за средновековните ковачи е като за изполини с висша физическа и духовна сила, груби и изсечени, калени и твърди. Ковашкият занаят през средновековието е бил един от най-ценените занаяти, поради това, че тогава войната е била ежедневие и е нужно било войската постоянно да е в отлична форма. Това води до усъвършенстване на самия занаят, на майсторите ковачи, дори конкуренция между тях, това ги е теглило напред, да развият нови техники и да подобрят занаята до много високи върхове. Едноостри и двоостри мечове, саби, боздогани, върхове на копия и стрели, вериги са застивали в днешните си форми под техните ръце. Тежкото въоръжение на армията, цялата обсадна военна техника, направена предимно от железни елементи, механизмите за затваряне на крепостните порти и други по-сложни устройства са се изработвали от по-големи групи железари. Богатата колекция от оръжия е изложена в специална сбирка на археологическия музей. Тъй като изработваните от метал предмети са изключително разнообразни, в зависимост от тяхното предназначение, майсторите са се разделили на видове ковачи според множеството различни дейности. Освен изработка на оръжие, е имало ковачи на строителни елементи, оръдия на труда за обработка на земята, подкови за животните, части за колите, съдове за бита, църковни и ритуални предмети и други. През средновековието търновските майстори ковачи обработвали различни видове метали, бронз, мед, желязо. Столовни плочи покривали по-скъпите и по-ценни сгради, като дворци, църкви. Майсторството на ковачите надхвърля обикновеното занаятчийски умения и се доближавало до изкуството. Това можело да се види в ювелирните изпълнения на мечове, на оръжия, на щитове, които били предназначени за по-висшестоящите по това време. Изключително сложна е изработката на брони и ризници от метал. Ризниците са люспести или плетени с железни халки, всяка от които е занитана. Плетеното на една ризница се използват около 14 000 халки, а изработката изглежда сякаш метално плетиво. Трудно и рядко са можели да си позволят да закупят ризници българските войници. Много от тях се здобиват с този ценен трофей след битка на бойното поле. С
Според разпоредбите в средновековна България всички занаятчийски работилници, използващи огън, трябва да бъдат извън пределите на града заради опасността от пожари. Ковашките работилници били недалеч от крепостните стени. Технологията на ковачеството не се е променила особено много от тогава до днес. Както тогава, така и сега се използват методите на отсичане и пробиване с лето, сукване, както и занитване и ковашка заварка, които придават особена здравина на връзката. В 14 век България привлича саксонски родари, които по много по-бърз и по-усъвършенстван метод добиват огромни количества руда. Това засилва доставките на огромно количество метал към майсторите ковачи. Това е причината да се развива по много по-бързи темпове ковашкия занаят. Това активизиране на металообработката довежда до бързо развитие на изделията от ковано желязо. По-късно през Възраждането цяла модна тенденция в градския екстериор определя днешния чар на старите къщи. И днешните майстори-ковачи влагат в своите произведения художествения си талант и увлечение. За тях е голямо предизвикателство да се опитат да изработят предметите по начина, по който са го правили едно време, разбирайки какво всъщност е коствало на средновековните им предшественици. За какво мечтаят днешните майстори? За нас е чест да се наречем майстори-ковачи. Вярвам, че с вдъхновение и уважение следваме стъпките на нашите предци. Надявам се да усъвършенстваме уменията си и дай Боже да осъществим нашата голяма мечта – параклис от ковано желязо.